Телевизия Европа, Свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Няма и месец, откакто самозван съд в така наречената Донецка народна република осъди на 15 години лишаване от свобода украинския журналист Станислав Асеев. Тази скандална присъда, произнесена против всякакви правни норми и правила от един незаконен съд в една окупирана на практика територия, самопровъзгласила се като Донецка народна република, предизвика гняв и възмущение у хората, които все още имат демократични сетива и които се противопоставят с силите, които са им останали на руските империалисти, на тяхната агресия срещу украинския народ и на окупацията, която Кремъл все по-задълбочено разгръща. В български условия Светослав Нахум, един от смелите, а с огорчение ще кажа, единствения, може би, най-смел български писател, творец, който надига глас срещу руските агресори, излезе с един манифест на свободата за Асеев. Виждате го на вашите екрани. Той е отразен в сайта factor.bg и с призива долу путинистите и предателите, независимо в коя държава живеят. Светослав Нахум излиза в защита на Станислав Асеев и като казах, че съжалявам не за това, че излиза в защита, а за това, че е единствен, който го прави в България. Сега му казвам добре дошли. Добре заварили, добро утро. Ще направим обаче нещо, което ще бъде особено ценно за разширяване на познанието на нашата публика. Ще включим да си говори с нас една дългогодишна журналистка от украинската редакция на Радио Свобода. Това е Радио Свобода и Радио Свободна Европа. Радио Свобода е руското направление на това радио. А тя се казва Богдана Костюк. Казва ми добро утро. Добро утро. Богдана, тук в нашето студио сме с български писател. Той се казва Светослав Нахум. Той е автор на един сборник разкази, емблематичния, в който и който е дал заглавието на сборника, се казва Бягство от Крим. Заради този сборник той беше доста атакуван, критикуван, нападан от русофилите в България, но пък получи много сериозна подкрепа в Европа и по-специално в Украина. Сега Светослав Нахум е излязъл с един манифест за свободата на Станислав Асеев. Ще помоля, кажете няколко думи, кой е всъщност в очите на украинското обществено мнение Станислав Асеев? Искам да кажа, че много съм благодарна за вас, колеги. Много е важно да не мълчим, да говорим и да помним нашите колеги, които се оказаха с окупация и с изолация. С изолация. Това е название на сборника на есеи и статии на Стас Асеев, издан преди една година с съвместни усилия на Радио Свобода, вестника Зеркало недели и вестника Украинска седмица. Ние просто се събрахме като колеги на Стас и решихме просто хора да читаят неговите есеи, неговите разкази, неговите статии. Стас Асеев е уникален човек. Той много обича Донецк. В всички му статии и есеи се пише за различни аспекти на живота на Донецк и на Донбас. И разбира се, що започна окупация на родния му град,
Тоест аз започна да пиша за хроника на окупация. А малко по-късно, щом четете неговите есеи и статии, виждате колко бързо Розовата столица, шахтерската столица на Украина, град Донецк, се върна в съветско минало. И не просто съветското минало, а минало, което много прилича на сталинизма. Времето на Сталин, времето на репресии. Сега... Разбира се, нито така наречено... Алло? Да, да. Аз предлагам, останете на линия, за да поговорим още малко, да чуете сега от този български писател Светослав Нахум, който наистина полага огромни човешки и граждански усилия в подкрепа на украинския народ и в случая на неговия колега Станислав Асеев. Господин Нахум, вашия манифест беше ли подкрепен от българския пен клуб? На два пъти внасям проект на декларации през април тази година и през октомври за деокупация на Крим в подкрепа на свободата и каузата на независимостта на Украина, както и против хибридната война, водена от Кремъл срещу Украина и срещу България. На два пъти моите колеги от ПЕН имаха възможност да гласуват за свободата. За съжаление, на два пъти тези декларации не бяха приети. Последната с 11 срещу 6 гласа. Искам... Последната е за Асеев. Като тази за Асеев вече я направих в индивидуално качество и изрично написах в нея, че аз вече нямам време да чакам и да се моля на председателката на българския ПЕН или на някой друг, тъй като времето минава, българските граждански и писателски организации мълчат и трябва да се чуе, че в България има хора с гражданска позиция, със свободно мислене, които подкрепят своите колеги, репресирани, арестувани, незаконно осъдени там. Към Богдана Костюк въпрос: реалистично ли е да помечтаем, поне че е възможно, да бъде изградена разширена зона на солидарност и съпричастност, както със съдбата на Станислав Асеев, така и с украинския народ? Чухте, това наистина е така, което казва Светослав Нахум. В България няма такъв тип демократична чуваемост и подкрепа, но пък има отделни хора, които застават зад каузата. В Украина ситуация е малко друга. И журналисти, и политици, и обикновени хора, ние вече се обръщаме към различни международни организации с молба да подпомагат на нас Стас Асеев да бъде освободен. Мисля, че знаете, че той спечели 15 години за шпионаж. И за съжаление, нито Москва, нито Донецк не иска да го включат в списъци на обмен на военна пленни. И сега ние много се надяваме, че ще има една голяма международна подкрепа, ще има и украинска подкрепа вътре на Украина и по целия журналистски свят. Това може би най-важно за Стас сега. Той да усеща морална поддръжка и че има хора, милиони на хора, които са морално с него. Има ли в ПЕН клуба журналисти в България, български журналисти, господин Нахум? По-скоро 99% писатели. Да. А би било хубаво и добре да има журналисти. А Българския съюз на българските журналисти, който е тотално проруска, пропутинска организация, поне каквато и да е позиция по темата Украина, забелязвали ли сме да излезе? Последно забелязах позиция в подкрепа на тогавашната позиция на Съюза на писателите, от страна Съюза на журналистите, срещу бягство от Крим. Така да, че да. Все в тази посока. Между другото, като тръгваме към финализиране на нашия разговор, един такъв въпрос към Богдана Костюк.
Има ли смисъл да се организират подписки до европейски и световни журналистически организации, които да бъдат мобилизирани в защита на Станислав Асеев? Разбира се, има смисъл. Ако помните, няколко години сме се занимавали с поддръжка и с требования Free Alexensov. Сега Алексенцов е свободен и мисля, че голямо значение имаше именно международна поддръжка и международни требования. Господин Путин нямаше нищо друго, освен да освободи Олег. Добре, аз благодаря. Богдана Костюк се включи специално от Украина. Тя е журналистка от украинската редакция на Радио Свобода. Чувате и нейния призив от името и на украинските журналисти би могъл да бъде прият той. Да се организират подписки, обращения към европейски и световни журналистически организации, за да се създадат инициативи за освобождаване на Станислав Асеев. И тук в България вие може да сте един за сега. Много се надявам поне още двама, трима, четирима да се съберат и да се чуе, че има позиция, има подкрепа. В тази връзка искам да споделя нещо важно, което успях да направя последните дни. Това е манифеста да се преведе на украински език и да се изпрати до украинския пен център, до Съюза на писателите на Украина, както и до няколко медии. Като това би могло да бъде този мост и сътрудничество, за което много благодаря за идеята на колегата Богдана Костюк от Радио Свобода, за една обединена гражданска, интелектуална, писателска, журналистическа активност в подкрепа на Станислав. И имайте предвид, че това, което ме подтикна, беше дълбокият ми вътрешен потрес, когато чух последните седмици несправедливата, незаконна, нечовешка присъда 15 години в колония с особен режим, което всъщност си е по времето на Руската империя се наричало каторга, по времето на Сталин е ГУЛАГ и сега продължава под подобна или същата форма в 21 век. Човек писател, журналист, осъден на 15 години каторга или за гражданска позиция, за гражданска позиция против окупацията на неговата собствена родина. Тук да кажа нещо, което в България изобщо не се говори за това. Израелска девойка, младо момиче, гражданка на държавата Израел, Наама Исахар. Наама я хващат дали е било подхвърлено по някакъв начин, скалъпено, никой не знае. Минимален грамаж, възможно най-лека дрога. И 7 години затвор и произнасят. И сега цялата държава Израел, Нетаняху, премиера Бенямин Нетаняху, Реувен Ривлин, президента, външен министър, въобще всички ходят, звънят персонално, сърцераздирателни, писма се пишат до Путин, няма реакция. Без мощен световен натиск тези хора няма да се откажат да репресират. Точно така, в никакъв случай няма да се откажат. За щастие, красноречив беше примера с Олег Сенцов. Тогава международната общност се обедини. Натискът беше единен от целия свят върху властите в Кремъл и се стигна до неговото предсрочно освобождаване. Сега трябва да стане същото за Станислав Асеев и за другите украински и политически затворници. Така е. Станислав Асеев е писател, но той е и журналист и е работил в украинската редакция на Радио Свободна Европа, Радио Свобода. И затова аз, когато казах да се обръщаме към журналистически организации, това е едната част от дейността на Асеев, но той като писател съвсем спокойно може да получи подкрепа от писателски съюзи, а и от пен центрове.
Именно това е мисията на ПЕН центровете по света, с изключение на нашия. Ролята, съгласно Международната харта на ПЕН, още когато председатели са били хора като Голдсуърти, като авторът на Машината на времето, Хърбърт Уелс, да. Още тогава се залага темата пацифизъм, хуманизъм, отстояване правата на човека, международна гражданска активност. И в ПЕН центровете по света членуват и писатели, и журналисти, и есеисти, и драматурзи, но тя ги обединява не това просто да правят някакви литературни конференции или четения, а да проявят гражданска активност в името на, то на световните ценности. Това е смисъла на ПЕН инициативата. Да. Това, което каза Богдана Костюк, че миналата година е издаден сборник, те са подготвили сборник с есета, разкази, репортажи и разсъждения на СЕФ, идва да подскаже, че трябва да уточним. Станислав Асеев е отвлечен през 2017 година, т.е. преди две години. А присъдата от незаконния съд, която му е произнесена, тук Богдана Костюк постави едни огромни кавички с иронията да каже, че си е спечелил 15 години, те му бяха натрапени преди седмици от този незаконен съд. Мога ли да направя едно пояснение за българските зрители, какво би представляла такава присъда, ако не дай си Боже, да речем хипотетично, наша южна, да речем съседна държава, става нещо в южен окръг на България, става някаква окупация и наш български журналист отразява в своите репортажи придвижването на чужди окупационни части, за което от тях бива арестуван и осъден за шпионаж, за това, че защитава собствената си родина. Така понякога използвам такива сравнения, защото понякога в България е много трудно да се обясни или не искат понякога да разберат какво точно се случи в Крим, какво се случва в Донбас. Когато направят това сравнение с някои наши южни части, защо които... Защо с южни части? Тази държава ни е съюзник в НАТО. Нека да дадем друг пример, който е много по-илюстративен. Излизат 200... руски корабчета или амфибии, зелени човечета идват в Варна, за да защитат интереси на закупилите там имущество по Черноморието 200-300 хиляди руски граждани. И български журналист започва да пише за безчинствата на руските окупатори по българското Черноморие и руснаците го арестуват. И го осъждат, нали, това е като антиутопия го развивам, това разбира се, не дай си Боже, тази миролюбива Руска федерация никога не би направила това. Никога човек не може да бъде сигурен и така примерът ви е по-точен. Достатъчно по-точен, в смисъл такъв, че да можем да илюстрираме какво се случва какво се случи в Крим и какво в момента се случва в Донбас. И над какво спят българските така наречени интелектуалци? За какво не им пука на българските интелектуалци? За украинския народ не им пука. Новини.